Коста хора, аз съм Костадин и това е втори епизод на Into the Dead. Да, на Into the Dead. С мен аз така само ще говоря. Да. И така си гледам клипчета. И то клип ще е по-дълъг. Намали малко. Винаги за клипа на моя приятел. И днеска ще се опитам да си мина рекорда. Който? 2967 метра. Много ръмжиш. Ай, после съм го включил тая рази. Това, че звука го намали до край да мога да се чуваме ние само. Ще я прескочи ли? Да, но ясно. Аз се забиш в нея. Те зомбита. Чакай, забравих, че аз трябва сега ще снимам аз. Ето да дадат. Реших и аз. Защото ми стана тук. Нали нямаше да играеш на неща? Казах, че не ми се играе на Майнкрафт. Оле, как ги спринтирам, минам през тези зомбита. Яка ли е Into the Dead? Да. Напишете в коментарите, ако ви харесва. Здравейте, аз съм RPBG. Много приеме котсто. Двамата снимаме на Into the Dead. За него това е втори епизод. За мен май спада някъде трети, четвърти епизод. Някъде там. Да, за мен и втори. Днеска клипа ще е по-дълъг. Защото вече знам, че клиповете стават колкото си искаме минути. И започваме. Като начало, дами и господа, вече имам револвера, шотгън, резачка и пистолет. Не, трябва да си влезна в игра. То пък как? Аре бе, коста бе. Добре. Така. Да, не се гледа. Мърни бе. Добре. Не се сме на зарядно. Бам-бам, аре, шкера. Този клип може да се качи по-късно, защото имам проблем в мрежата. Не знам защо. Кой? От гробовете, дето светът, обаче то пък... Не знам. Намали звука, бе. Чакай, че майка ти ми казва. Аз им казвам, ако искате да говорите с тях. То той ще дойде, ако искате. Може да говорите. Аре бе, още едно оръжие не ми се падна, бати тъпто. На мен вече едно. Аз го видях, моето оръжие. Моето е обикновен пистолет, първото оръжие. Умри бе! Не умри бе. Опа! Първият клип мой да не ви хареса, че малко виках накрая. Да, изядах, ама... Не. Минал си реклама? Не. Да, не си. Майко. Ого, какво? Много е трудно. Тая игра е трудна. Гробовете не светиха този път. На мен не светише един обаче. What the fuck? Какво е? Имам 40 139 кинта. Кога ги събра, бе? Сега ми излезе някакво и аз викам колект да си ги събера. Някакъв подарък. Яко.
Сега ще си купа някакво оръжие. Май си мина рекорда. О, знам кое ще си купа. Ще си купа новото оръжие, което... Хора, дали ще си мина рекорда? Дано, си искайте палци. Да. Искайте. Моя е точно почти колкото твоя е. Моя е 2841. Само една стотица. Моя 3000 вече. Да, ясно ми е, мама. Разбих едно зомби, минах през него. Да, пак аз не мога. Чай да не се забия в това. И това го разбих там, хвана. Минах ми сега, ес. Аз събирам пари за последното оръжие. То е най-мощното. Знаеш какво мощно е? Колко струва? Мисля, не знам, 10 000 някъде беше. Ама се отключва с мисии. Аз първата мисия не мога да мина. Аз минах. Как се минават? Де да знам, аз ги правя така. Нали, първите ги правих така, докато не почнах да ги чета. Се разбих в някаква шматка. Какво, моли да играем мултиплеер? Така ли? Може. Къде пише? Не. Пише More Games. Не мога да играм мултиплеер. Мултиплеер. Може да си купа това. Ма не го искам. Второто ниво. Аре, кажи, какво това? Гледай. Бягай, бе, пречиш ми на клипа, бе. Кой е? Не, бе ти. Си е спринт. Това какво е? Не знам. Много съм бърз. Иска биш парите, аз си ги събирам. Аз искам да си мина рекорд. Аз минавам рекорд. Ще събирам много пари. Не, нищо не събираш. Събрах 500 миналия път. 500? Само толкова? Си използвах 1000. Колко много зомбита. Около един бе, пребих се. Беззащитен човек. Вече не е беззащитен. Той има нещо. Бах, зомбито. Как те заби, бе? Стига псувай, бе! Няма да псуваме в клиповете. Не псуваш. Не псувам. Изобщо не псувам аз. В клиповете. Милия клип видя. Ага, направя се. Чакай, бе, защо? Гледай, защо лагва така? Ау. Драскам. Го ръмжат нещо. То той говори, аз ще говоря по-малко. Оръжие. Не, разбих се в един войник да... Май... Видя ли? Той едва се стърпя. Видяхте ли, бе? Едва се стърпя. Валя. Морето. Умрето. Да, значи, къса се опитвам да се нам... Гроб! Бах ти якото оръжие! Скипа оръжие, бе! Трас! What? Бах ти якото оръжие, бе! Късметлия. Трас! Ги убива с по един куршум. Ще си запазя това оръжие за храстите. Колко патрона? То много патрони е. Бяха 24. То помпата прави същия демидж. Това е много по-яко. Изглежда. Ама помпата прави. Не е вярно. Не прави същия демидж. Минахме сега. Оп. Опа! Аре бе, тия храсти няма ли да идват?
Не искам да се сменям. Не, какво направих, бе? Какво оръжие взе? Смених си тъпото оръжие с... Смених си якото оръжие с тъпо. Цигания така. Да, Не, защо е прибима някаква шматка. Ма не съм умрял. Приби ма някаква шматка, не съм умрял. Как те е прибила? Имам предвид спънама или нещо такова, защото ми се разклати екран, не? Айде! Как се спаси, бе? Как се спасих? Как се Вече съм смасих? в гората. Направих 2000. Чай, минавай. Бягай! Някой са тресия, нищо не вижда. Бягай от зомбитата, бягай! Абе, Ох, ударих се в някой. Хайде, бягай! Ай! Ах, майко! Изех оръжие, майко! Умри, бе! Умрите! Шотгън! Праз! помпа. Опа, не, шотгън. Аз ще му викам помпа. Аз пък шотгън. Умри, бе! Това убил по двама някой. Умри, бе! Изяден. Двете фалшиви на Марто. И той е Ярби. Make it. О, моите две ги знаете. Това оръжие бях аз. Стоян Христев наистина се казва така. Да, той така се Кой си казва истинското име? Някой може, ама не е много хубаво. Да. Простете. Милия път Арпи, Риго са да едни хора и му викат на нас, на мен и Арпи. Тапаци и извратеняци, а то само Арпи се оригна. Само аз се оригнах. Не, бе, стига бани тия простоти да говориш в клиповете си и после викаш защо нямам и един лайк на клипа. Кога съм го казала? Ала аз не качи клипа да имам 100 лайка ли искаш? Не искам. Кога съм казал, че няма лайкове на клиповете? Ще го кажеш? Кога? Някой ден. Да бе, да. Не, бе. Няма да го кажа. През целия си живот. Защото хората ще видят, ще лайкат за това. Защото знам. Не знаеш. Ще лайкат, ако изобщо ти намерят клипа. Да, ако го намерят. Да го намерят. Да, но. И твоя. Аз ще покажа на познати и ще им кажа да препратя на някои пичове да ми гледат клипа. Ще кажа на някои приятели. Ясно. Кажи на приятели, аз ще кажа на... Примерно кажи на мен, аз ще кажа на още някой. Да го гледа. Мина през някакво дърво. И двамата взаимно ще си помагаме така с клипа, искаш ли? Да. Да, дами и господа, ние ще си помагаме. Да, вече в моите клипове този пич до мен е по-известен като кочето. Двете ми фалшиви имена. Да, бе, много са фалшиви. Фалшиви са, бе! Какво го слушате? И моето е фалшиво. Аз не съм. Мартин. Шотгън! Купих шотгън. Купил или го спечелил? Купил. Аз го спечелил. Аз си играя спокойничко, то явно като играеш по-спокойно, по-хубаво става. Така прескачам тук тази ограда. Клипа стана 14 минути, аз не съм усетил. Опа! Ай, стига, бе! Свърших. С клипа? Да, аз съм готов. Аз още малко. Мана. Тъма. Тъмало. Ще минам само напред. Имам 5000. Колко струва последното? Не знам, нали ти казах, че не знам.
7. Аз колко имам? Ще аз се върна. Как са? О, шотгун! Много бавно. Шотгън, тъй сяди. Надявам се хора клипът да ви е харесал. Чао от мен.